Добър вечер! Това е една презентация, която най-вероятно ще бъде в голяма полза за тези от вас, които ще имат желанието да изслушат и да видят, разбира се. Темата е как да създадеш бизнес чрез технология за удължаване на живота. Да ви се представя. Аз съм Светлана Великова, амбасадор съм на компания Вертера и съм в ранг Сапфир. Целта на тази презентация е в няколко точки и може да бъде изключително полезна единствено и само за хората, които имат желание да вървят напред със своето развитие в един нестандартен начин на развитие, на доход и изобщо грабване на възможностите. Да ви запознаем с възможност да стартирате саморегулиращите механизми на организма по начин, който е заложен от самата природа. В тази презентация искам да ви запозная също с готов продукт, който е придобил популярност в повече от 52 страни по света и връща здравето на стотици хиляди хора. Какво още? Да ви представя модел, който ще ви позволи да достигнете доход над 1000 лева за 2 месеца. И разбира се, след това можете и да стартирате. Какво е Вертера? Какво е това име? С какво се занимава Вертера? Това е хранене с водорасли за поддържане на хомеостазата на човека. Здраве, красота и дълголетие. В 3 думи ние имаме всичко това, което всъщност обхваща и името Вертера и това, с което се занимава нашата компания. Преди всичко обаче е добре да започнем с това. Какво е хомеостаза и защо точно хомеостаза? В биологията хомеостазата е състояние на постоянни вътрешни физически и химически условия, поддържани от живите системи. Това е условието за оптимално функциониране на организма и включва много променливи, като телесна температура и баланс на течности, pH на извънклетъчната течност, концентрациите на натриеви, калиеви и калциеви иони, нивото на кръвната захар. Те трябва да бъдат регулирани въпреки промените в околната среда, диетата или нивото на активност. Всяка от тези променливи се контролира от един или повече регулатори или хомеостатични механизми, които заедно поддържат живота. Разбира се, в този ред на мисли можем да кажем, че бъдещето принадлежи на хомеофудовете. Какво означава това хомеофуд? Всъщност и самото име го дава като разяснение. Хомеостазис и фуд от латиница. Хранене за поддържане на хомеостазата на човека. Системата на хомеостазата знае по-добре от абсолютно всеки специалист в коя част на системата е възникнала повреда, как да я отстрани, как да компенсира загубите. За да стане това, организмът трябва редовно да получава вещества с храната, които са генетично програмирани в всеки от нас. И задължително трябва да спим достатъчно. Сънят е от изключително значение и много често хората обаче го пренебрегват. И какво може да се каже повече от това, освен доверете се на организма си и на хомеофудовете на Вертера, за да можем да имаме абсолютно всичко това в баланс. Никой няма да се погрижи за вашето здраве по-добре от собственият ви организъм. Това е факт. И най-вероятно голяма част от вас са абсолютно наясно с това, но нека да си го кажем и тук. Защото
Природата му е дала всичко необходимо за това. Нужно е просто да слушаме малко повече нашето тяло, нашият организъм. И нека да си поговорим малко за ламинария, защото тя е в центъра на нещата. Какво е всъщност и какво съдържа? 100 милиона години еволюция под водата. Това е морски комплекс от витамини. Повече от 140 витамина, микро, макроелемента, ултраелементи, цялостно укрепват организма. Аминокиселини, материал за изграждане на протеинови молекули, необходими за растежа и развитието на силна мускулна система. Полизахариди, фукоидан, манит, ламинаран имат положителен ефект върху сърдечно-съдовата система, подобряват качеството на кръвта, предотвратяват образуването на кръвни съсирици. Каква е разликата на гел формата от другите форми? Защо именно гел форма да изберем? Преди всичко, нека да разгледаме какви са видовете продукти морски водорасли. Имаме суха форма, таблетна форма, морско зеле и гел форма. Като казах морско зеле, то е в кутия. Технология на обработката на кафявите морски водорасли. За разлика от преживните животни, ние хората нямаме ензими, тези ензими, които да са способни да разрушат клетъчната стена на водораслите. И ето за това тук идва и така невероятната, така да кажа, и толкова иновативна технология, която имаме от нашата компания, която е разработена и патентована технология за обработка на водорасли и осигурява максимална биодостъпност, усвояемост на всички полезни вещества, които влизат в състава. Какво имаме? Защото изключително важно е да кажем в крайна сметка и какво имаме като производствена база и източник на суровини. Научно-производственото обединение включва в три основни точки и на практика правиме един затворен кръг. Добив на суровина, изследвания, разработки и производство на краен продукт. 100% екологично Бяло море на 150 км от Северният полярен кръг. Един от най-екологично чистите райони на континента. Добив на ламинария, това е и районът Соловецки архипелаг. Добив на ламинария, нека да ви пусна едно малко клипче, което ще даде наистина информация за това, ако естествено компютърът ми позволи. Да. И така, сега ще го пусна отново без звук, за да мога да ви кажа върху това, което видяхте, за какво точно става въпрос. Просто няколко думи.
Виждате, че нашата ламинария се лови на практика ръчно, без да бъде стресирана. Разбира се, най-лесният вариант е да бъдат пуснати машини, да може да улови ламинарията, да я разфасова, да направи това, което е необходимо. Да, но това не е нашият начин. Като казвам нашият начин, начинът на компанията. Защото има се за цел, както казах, ламинарията да не се стресира, просто тя се отрязва като листо, това, което трябва да бъде взето от нас и после преработено, а коренът се връща обратно в водата, за да може да израсне отново. Виждате колко е плътна, колко е силна ламинарията. Не може да бъде разчупена, защото обвивката, за която ви говорих преди малко, е изключително твърда. И именно ние нямаме този ензим, както при преживните животни, за да можем да разчупиме тази обвивка и съответно да може нашият организъм да приеме като цяло тази храна и да може да приеме всички тези полезни вещества и всичко това, което имаме като огромна гама от витамини, микро-макроелементи, за които говорих преди малко. Виждате колко е твърда. Не е възможно просто да бъде разчупена. Това е едно уникално видео. И така, можем да продължим напред. Ето и нашата вече наистина фантастична и голяма гама от продукти, които имаме, защото ние вече обхващаме всички форми на това, което може да ни даде ламинарията. Гел форми, пауч пакети, сухи форми, лиофилизати, сашета. А сега и отделни витамини, отделни тези композиции, които имаме като нови продукти. Всичко това вече е в нашия каталог и са повече от 100 продукта, които са като свободна ниша и ние имаме абсолютно всичко това като, как да кажа, като начин на живот и начин на избор, кой от нас какво му е най-подходящо, за да използва и да включи в своят стил, в своят начин на действие като цяло, като програма в собствения си живот. И така, нека да разгледаме малко нещата поетапно, как се случват и откъде сме започнали, за да стигнем до къде, именно за да достигнем тази уникална, огромна гама вече, която имаме на нашата продукция като абсолютно уникален каталог. Етап 1. 2005 година. Фундаментална технология, на която автор е Виталий Корзун. И тук имаме две основни точки. Отваряне на клетъчната мембрана на ламинария и извличане на цитоплазма от клетката, съдържаща полезни вещества. Какъв е резултатът от този първи етап фундаментална технология като цяло? Резултатът е основен набор от полезни вещества от морски водорасли и фибри, необходими на организма. И именно виждаме и на екрана, че това са нашите гелове, които са в тези кутии, в вид на гел и им е необходим хладилен режим, за да могат да бъдат съхранявани. Продължаваме напред с етап номер 2, който се състои през 2020 година. Специализирана биотехнология. Какво включва? Ензимна хидролиза на клетъчните стени на кафявите морски водорасли, като тук патент и автор на този втори
етап е Анатолий Хитров, който е президентът на нашата компания. Тук имаме три основни точки, които обхваща тази специална биотехнология. Ензимна хидролиза, освобождаване на допълнителен обем полезни вещества от клетъчната обвивка, получаване на клетъчна хилоплазма, съдържаща ценни вещества. Естествено, търсим и резултатът. Какъв е той? Нова категория продукти, хомеофудове. За това, за което говорихме съвсем в началото. Това е хомеохраната, която просто е нужна на съвременният човек. И етап номер 3 през 2022 година нарича се плазма хомеофуд. С това сме изключително горди, защото достигнахме един абсолютно иновативен етап, една специална, абсолютно без аналог биотехнология, която е повече от фантастична, бих казала, защото вече хиляди хора употребяват тази именно хомеохрана, плазма хомеофуд, който всъщност е абсолютно различен, абсолютно иновативен и няма как да се сравни с абсолютно нищо друго, което до сега сме виждали на пазара и изобщо това е уникалността да чувстваме да сме буквално номер едно. Но, нека да разгледаме малко в дълбочина как стоят нещата. Това е специализирана биотехнология за хидролизиране на част от фукоидана за освобождаване на остатъци от фукоза. И какво се случва тук? Не се произвежда индустриално. Няма фармацевтични продукти и хранителни добавки на базата на фукоза. Майчиното мляко е източник на елфукоза, но какво се случва? Отказ от кърмене на новородените бебета води до липса на фукоза. Следствие те страдат от отслабена имунна система, алергии и по-лесно заболяване от каквото и да е в последствие в тяхното израстване като организми. Да разгледаме и преимуществата на продуктите Вертера. Започваме от това, че това е жив продукт. Защо казваме, че е жив продукт? Защото няма термична обработка. Освояемост 90% и повече, познат продукт на организма. И сега, искам да направя едно обобщение в тези три точки. Защо е познат продукт на организма? Защото клетката на ламинарията и клетката на човешката кръвна плазма са по соливи състав еднакви. Ето за това стигаме и до освояемост 90% и повече. Защото просто клетката на човека разпознава клетката на ламинария, разпознава тази храна, разпознава тези полезни вещества, които идват от ламинарията. И слизаме напред. Детокс всеки ден. Ако преди време, да вземем един период от време, една година, беше достатъчно, примерно, в рамките на 3 месеца да правим детокс. То сега това е абсолютно недостатъчно. Впоследствие се започна да се говори за различни програми, да направим детокс на по-кратко време, да го направим примерно един път в месеца, на 15 дни и така нататък. В днешно време човек, съвременният човек, аз винаги обичам да говоря именно за съвременния човек, за днес, за човекът, който сме ние сега. Ние имаме абсолютната нужда да бъдем в детокс всеки ден. Защото всичко това,
което нека да вземем трите основни фактора, които влияят върху човешкият организъм, за да бъде той здрав, за да бъде жизнен, за да бъде енергичен и да съществува правилно. Не просто днес да съществува правилно, а ден след ден и години след години. Какво искам да кажа? Че водата, въздуха, храната, да, те трябва да ни дават полезни вещества, но добре знаем, че това не е точно така. И получаваме и много вредни вещества, токсини, които се образуват и така нататък. Ние сме длъжни буквално да ги изчистваме всекидневно. Така че това е абсолютно необходимо. Какво още? Покрива дефицитите на йод. И тук нека да поговорим малко за йода накратко. За какъв йод? Синтетичен, органичен? Кой от двата? Ние говорим и през цялото време, когато ще чувате вертера, органичен йод и всичко това, което бива свързано с йод, е органичен йод, който няма нищо общо с синтетичният. Другото, което е, че много е важно да бъдат запълнени тези дефицити, тъй като също много вече научни статии излизат, много са вече изследванията, които показват, че липсата, т.е. дефицита на органичен йод в организма са причината, една от главните причини за многобройни болестни състояния на организмите на хората. Така че необходимо е просто да запълваме тези дефицити. Тук обаче веднага изниква и въпроса. Добре, тогава, как ще разберем дали имаме точно толкова йод, колкото ни трябва, или пък имаме и някакво натрупване, което може да направи депо? И този въпрос е изключително правилен. Но и отговора е следният. Няма как да имаме депо, защото именно говорим за органичен йод, за абсолютно натурален продукт, който дава този органичен йод и съответно нашият организъм взима точно толкова, колкото му е необходим и останалото бива изхвърлено по абсолютно натурален начин. Така че няма смисъл да се притесняваме именно за това. Удобен за употреба е нашият продукт. Както показах преди малко на слайда, преди няколко слайда, всъщност вие видяхте, че вече ние имаме абсолютната възможност от тази огромна гама, която имаме, за да получим точно това, което на нас лично ни трябва. Това, което на вас ще ви е необходимо в вашият стил, във вашият ритъм на живот, във вашата програма. Защото при всички е различно. Всички ние живеем в различна емоция, в различно време, в различни ни са нуждите. Така че имаме за всеки именно това, което му е най-добре. Може да използвате геловете, защото искате да си ги имате в хладилника. Можете да използвате палчовете, защото сте винаги в движение, но искате гел. Така че палча е абсолютно точното нещо за вас. Може да искате лиофилизата, защото предпочитате таблетки, капсулите, просто взимате ги и продължавате вашия ден с деца напред, назад. Всичко това, което имате да правите в вашата ежедневна програма. Така също сашета, всички тези неща, всеки може да се организира именно по своя си начин. Защото в крайна сметка и простите неща в крайна сметка са най-търсени, защото когато няма сложна програма, няма някакви неща, които да ни задължават точно в 5 часа, в 6, но нещо да направим така, че да с две думи да усложни живота. Това ние го имаме. И естествено достигаме до момента цена. Цената е абсолютно достъпна. Аз мисля дори, че няма смисъл да я коментираме, няма смисъл дори да
говориме по този въпрос, защото цифрата се вижда изключително добре. Естествено, направена е на базов комплект, който може един човек да използва своето, за своето поддържане като нужди в един ден. И това е 3,70 лева. Както казах, мисля, че е безмислено абсолютно да коментираме именно това. А този слайд аз го обичам изключително много, защото това ме прави и съвсем така с приповдигнато чувство на радост и буквално горда, защото това е първата в света детска храна, SmartKit с органичен йод. Наистина е добре човек да осъзнае точно за какво говорим, защото пак ще го повторя, че това е първата в света детска храна с органичен йод. Няма с какво да я сравни. Тя е единствена и абсолютно уникална. И освен, че е в пауч с чудесни подбрани вкусове, които да са любими на децата, какво съдържа едно пакетче като съдържание за ден? Прием на йод, необходим за децата, който е необходим като ежедневна грижа. Повече от 140 витамини и минерали, полезни полизахариди, киселини омега-3 и 6 и разбира се, това води до по-умни деца, по-силни деца, те да имат силен имунитет, естествено настроение, защото изключително е важно и много енергия. Но енергия, която да е тази добрата смисъл, истинската енергия, не да бъдат хиперактивни или лениви. Точно да се намери баланса. Аз изключително често говоря за баланса в организма. Това трябва да го има и в организма на нашите деца. Да живеят максимално добре, да получават всичко, което им е необходимо и съответно да могат да растат по най-добрият начин, без да им липсва абсолютно нищо в този процес на израстване. И вече тук излиза въпроса. Искате да опитате продуктите. Какво трябва да направите? Естествено, да поискате консултация с човекът, който ви е поканял на тази презентация и какво ще получите. Всичко това е съвсем базисно и като начало. Вие непрекъснато с вашият вход в компанията ще имате вашата отстъпка от 30%. Но като съвсем начало, като съвсем нови хора, които влизате и се запознавате с нашият каталог от продукти, вие можете да имате и още 20%, които ще бъдат от тези два пакета, които виждате на дисплея. Така че, когато се свържете с вашия човек, който ви е поканял на тази презентация, той ще ви обясни максимално добре кой е най-подходящ лично за вас, за вашата ситуация и дори може да допълните и още нещо, ако има такава необходимост, разбира се. И време е вече да започнем да си говорим за бизнес. Лесно е да изградите бизнес, когато вашите продукти са необходими на всеки и създават нова пазарна ниша. Какво означава това? Това е друг мой любим слайд, защото много често вече говориме и вече с абсолютна лекота се говори за навлизането в бизнес с компании, които са именно в мултилевел индустрията. Но много е важно, когато започнем да правим нашият избор, какво всъщност да изберем. Защото, съгласете се, има море от възможности. И всеки трябва да намери това, което е именно за него и това, което дава добри възможности на всички останали и всъщност
самият бизнес е с една добра кауза. Защото всеки един от нас, да, трябва да извършва някаква дейност, трябва да си има този негов бизнес. Но има голямо значение бизнесът дали дава добро или не. Така че всички ние вече сме милиони, които правим именно личният си бизнес с огромният бизнес на Вертера е нещо абсолютно уникално. Защото всички ние и надявам се вие, които слушате, гледате именно тази презентация, искате да имате едно спокойно, красиво бъдеще, което да бъде обградено от здрави хора. От хора, когато казвам здрави хора, аз имам в предвид абсолютно всичко това, което обхваща здравето на хората, защото то не е само физически, а може физически, ментално, духовно, материално, финансово. Всички тези неща те са свързани в здравето на един човек. И така, продължаваме напред. Кой е нашият клиент? Друг изключително важен въпрос. Аз почти отговорих и то надълго на този въпрос, но нека да конкретизирам. Нашият клиент е абсолютно всеки жив човек, който държи на своето здраве, на здравето на хората около него, иска да подобри качеството си на живот, стилът си на живот. И това могат да бъдат хората, буквално, които са по цялата планета. И като за да достигнете и да се даде това именно на тези хора, ние даваме нашият продукт като основа тези хора да бъдат здрави, доволни, щастливи, уравновесени, балансирани и работещи върху себе си, работещи и за останалите, да бъдат в един по-добър начин на живот. Търсех друга дума, но то просто няма друга дума, която да дава точно това обяснение. Защото буквално всеки един от нас, който партнира с Вертера, независимо къде се намира в стълбицата или изобщо не е в стълбицата на изграждане, няма значение, когато е избрал начина за партниране с компания Вертера, ние сме избрали именно това да даваме един по-добър начин и стил на живот на хората. Да влезем в конкретика. Когато препоръчвате продуктите на Вертера, вие имате възможност да изграждате големи екипи. И какво ще ви бъде в полза, в помощ именно на това? Имаме 7 клинични изследвания. Сертификати на продуктите в Европа, Турция, Мексико, Китай, Русия, Сърбия, Република Македония. Имаме 3 основни, изключително важни сертификати, които са веган, кошер и халал. И линията на Вертера обхваща 4 звена. Продукти за здраве, фитомиксове, таласотерапия и, както казахме преди това, първата в света детска храна с органичен йод. И до какво води това? Продуктите на Вертера са абсолютен ежедневен детокс с изчистване плюс хранене с повече от 100 полезни микро и макроелемента и, разбира се, органичен йод, както казахме преди малко. Тук искам да направя една нота за нещо много важно, че говориме
за изчистване и хранене на клетките. Тоест, има продукти, примерно, които само изчистват. Има продукти, които само хранят клетката. Не е достатъчно нито едното, нито другото. Ние имаме и двете. Ние изчистваме с нашата клетъчна храна клетките и съответно храним клетките. Това е много важно. Абсолютно всеки да обърне внимание и да знае именно каква е разликата и какво е предимството при нас. Имаме абсолютно категорично уникални инструменти за работа. Съвсем скоро ще бъде тотално на 100% включена новата система BOSS, която има многобройни възможности за работа. Но нека да разгледаме една част от тези инструменти, които в момента са абсолютно функциониращи и всички ние, които партнираме с компанията, имаме възможност да ги използваме. Преди да започна да казвам една-две думи за всеки от тези инструменти, искам да кажа, че всеки един, независимо дали е от ден едно, т.е. човек, който е решил сега да влезе в компанията, или е вече на 2 месеца, на 4 месеца, на 1 година, на 5 години, без значение. Всеки един от нас, който е регистриран партньор, има възможност да се възползва от тези инструменти, които са онлайн, които ние всички имаме в нашия дигитален офис. И нека да разгледам съвсем накратко. Първият е нашият онлайн магазин. Всеки от нас има свой личен магазин, свой онлайн магазин, чрез който може да предлага продуктите на нашата компания на всички останали хора по света, както казах, без да заплаща нещо допълнително. Защото и вие, ако сте като мен, любител и как да кажа, изключителен фен на онлайн развитието, именно в пълната му дума онлайн, вие ще оцените това. Защото най-вероятно са ви попадали цени на това, ако искате случайно да си направите собствен онлайн магазин. За какво говорим? Ние, нашият, го получаваме абсолютно на 0 лева, евро, както искате, в каквато единица монетна си го изчислявайте. Продължавам напред. Имаме друг инструмент, който е Vertera Global. Имаме Wikibot, който е в нашия Telegram канал, където ние можем да получаваме бързи, категорични отговори, точни, които можем да използваме както за наше обучение, примерно ако искаме да бъдем така информирани максимално добре, или трябва да предадем информация максимално бързо на клиент или нов партньор. Това е един чудесен, абсолютно феноменален инструмент. Имаме Светът на здравите хора. Това е благотворителна фундация, където вече на хиляди хора, най-вече на деца, нашата компания е помогнала благодарение именно на този фонд. Имаме Vertera Business, който също е един инструмент за най-вече за рекрутинг. Имаме и уникалният, абсолютно феноменален университет Vertera, който всеки има достъп до него, когато естествено е направил своята регистрация, където може да има абсолютно пълната информация за всеки конкретен продукт. Така също налични са огромна гама от вебинари на нашите доктори, които партнират с компания Vertera и дават своите насоки, съвети, обучения. Всичко това го има в този университет. И отново ще напомня, че всичко това ние го имаме абсолютно безплатно, просто с един вход, който така или иначе е абсолютно не ангажиращ,
Защото, разбира се, в един момент може пък да не ви допадне. До сега е нямало такъв случай, но въпросът е, че никой не ви задължава с абсолютно нищо. Това е още едно изключително важно нещо в нашата компания, че тук ние действително имаме възможност да разгърнем нашите възможности абсолютно свободно и по начина, по който е най-добре именно за нас лично и да можем да дадем това, което искаме и чувстваме на хората около нас. Откриване на обучителен център талосонутрициология в производството. Тече в момента и един изключително важен обучителен такъв поток, който е Академия за нутрициология, извинявам се. Така че всичко това вече започва да се включва в практиката и разбира се, ще излизат тотално обучени и знаещи консултанти от нашата компания. Именно в областта на нутрициологията. Какви са преимуществата на партньорската програма на Вертера? Нека да разгледаме отново в няколко точки. Динамично развиваща се компания с високотехнологичен продукт, готова система за обучение и онлайн рекрутинг, абсолютно безплатно, за това, за което говорих преди малко. Без възрастови ограничения не се изискват опит и знания. И тук ще спра за малко и ще отворя една скоба. Какво означава без възрастови ограничения? Естествено, трябва да бъдете пълнолетни. Изисква се минимум на възрастта 18 години. Това мисля, че няма смисъл така да бъде разглеждано надълго, но е добре да се поговори за това, защото примерно с мен лично са се свързвали 17 годишни млади хора, които искат да стартират, но е добре да изчакат своето пълнолетие. И така, не се изисква опит и знания. Добре, но аз бих казала, така можете да влезете, но след това се изисква от вас да запълните вашият ресурс с знания и естествено след това с опит, за да бъдете максимално ползотворни, както на себе си, така и на всички останали. Продължаваме. Без ограничение на доходите влиза се с малък наличен капитал. За това ще говорим в последствие. Нова пазарна ниша, абсолютно свободна, казахме това, без географски граници, свобода на избора, благодарение на екип от експерти, работещи заедно с теб, можеш да създадеш партньорски екип в абсолютно глобален мащаб. И наистина, когато казваме, че това е без географски граници, това е точно така, защото ние можем да работим от която точка на света поискаме. Например, в момента, аз в този момент тази презентация за вас я правя от Италия, Тоскана, един прекрасен малък курортен град, който се нарича Виареджо, и мога да бъда заедно с вас и да дам това, което мога да, в смисъл да бъда в полза към тези, които естествено имат нужда от тази именно информация. Какво имаме? И нека да си поговорим за бонуси. Защото аз мисля, че това, което имам от практиката до сега, мисля, че най-силната мотивация е и това, което получаваме като възнаграждение. Защото всичко е хубаво. Всичко, което получаваме отстрани, е добре. Но в крайна сметка, това да бъдем възнаградени така
както подобава и да бъдем доволни, е изключително важно. И това е едно от нещата именно за правилният избор на компанията, с която искаме да партнираме. И така, 8 бонуса по силно възнаграждаващ маркетинг план. Най-щедрата партньорска програма в индустрията, която разделя със своите партньори повече от 65% от оборота. Всичко това, както казах, повече от 65% от оборота се изплаща между партньорите. И тук е една малка статистика на това съревнование, което се прави онлайн в Business for Home. Може би на някой от вас е известно, на някой може би не. Нека да разгледаме това, което се случи през 2024 година като статистика. Съвсем така базова да направим и това, което е през 2023 година. За 2024 година ние достигнахме, тук бяха изключително, не мога да кажа точно каква беше цифрата, но повече от 800 компании, които участваха именно в тази надпревара. Ние бяхме на 10-то място, а за 2023 година на 4-то място. Но тук фактора кой на кое място е доста играеща роля има това самите компании как се включват, за да могат да достигнат по-високо ниво именно в тази надпревара. Но нека да разгледаме конкретните цифри, които имаме за 2023 година, защото всички си говорим на различни езици, думите са различни, но цифрите са еднакви абсолютно на всички езици. И нека да разгледаме. Компанията, която е била на първо място за 2023 година, разделя със своите партньори от оборота 51%. Компанията, която е на второ място, разделя 61%. На трето място 63% от оборота. И тук е добре да вземете вниманието си и да погледнете. Ние, заедно с нашата компания, заедно с нас партньорите, разпределя 65% от оборота. Именно с нас, хората, които колаборираме с компания Вертера. И тук оставам на вас, вие да прецените кой е най-добрият. Как да стартирате в бизнеса? 3 варианта. Първо, като клиент. Извършвате различни покупки, като сами определяте вида и количеството им и получавате 30% отстъпка. Винаги. Плюс възможност за още над 20% отстъпка. Като партньор. Минимална покупка от общо 20 точки на месец, за да получавате екипните си бонуси, да участвате в някои акции и да се изкачвате по квалификационната стълбица, която имаме. Можете да бъдете лидер. Минимална покупка от общо 40 точки на месец, за да получавате всичко от предходните категории, да участвате в програмата за пътешествия и всички акции и допълнителни програми на компанията. Нещо друго, което е изключително добре да разгледаме. С вашият старт в бизнеса ще получите стратегия за 2 месеца, с която можете да достигнете над 1000 лева. Това е един пример. Просто. Започваме като начало. Без ограничение на доходите, партньорската програма позволява бързо да достигнете до финансови резултати, ежеминутни начисления с възможност за моментално извеждане на средствата.
как става това? Вие стартирате в компанията, естествено започвате да използвате вашата комуникация с останалите хора, започвате да имате контакти с хора, които са около вас и имат евентуално такъв интерес като вашия и съответно те навлизат по същия начин, както всеки един от нас е навлязал и стартирал в тази компания. Какво още имаме? Клубна система, клуб 120 и клуб 220. Благодарение на нашата клубна система, вие може да започнете да печелите с лекота още от самият старт. Участието в клубовете ви гарантира парични награди, подаръци в продукти, кешбек, участие в томбола за стилен iPhone 15 и затворени тренинги, които обикновено са изключително скъпи, когато говорим за тренинги, правени от абсолютно топ професионалисти в сферата. Условия за сътрудничество. 3 са условията за сътрудничество с нашата компания. Достъп до интернет. Това е категорично задължително, защото ние все пак сме онлайн компания, развиваща се в пространството компания. Категорично не е необходим интернет, за да можем да имаме достъп до нашия бек-офис, работен офис, до нашите клиенти, до всички тези инструменти, за които ви казах преди малко. Така че това е абсолютно задължително. Обмисляте допълнителен или основен доход онлайн или офлайн. Тук вече, след като вече сте отворили с вашият онлайн офис, вие можете да продължите както искате. Можете да продължите така балансирано и онлайн, и офлайн, но въпреки всичко ще движите нещата си като офис онлайн. Но ще можете да намирате вашите, примерно, партньори, клиенти, всичко това, което искате по някакъв друг начин да бъде, да не бъде онлайн, а да бъде офлайн. Вие можете да го направите. Тук това е и буквално чудесното на това партньорство с нашата компания, че можем да правим всички тези възможни начини на изграждане на нашия екип, изграждане на нашия личен бизнес в бизнесът, който ни дава компания Вертера. И нека да говорим за нещо изключително важно. Стартов капитал от 120 евро. Тук някой може веднага да си помисли. Ето, сега това е нещото, което аз трябва да дам като някакъв абонамент или като някакъв си вход. И тук моят отговор е не. Не трябва да давате нищо допълнително. Не трябва да правите някакъв абонамент, който да бъде страничен, който да бъде задължителен като тези. Виждате ги, 120 евро, вие просто да правите абонамент, за да може да върви вашият акаунт напред, вашият офис да бъде отворен. Това не е така. И това го обяснявам, защото има изключително много хора, които са се сблъскали с различни процеси в различни компании, където има такива абонаменти. Но тук при нас това не е така. Тези 120 евро на практика, това е нашата лична консумация на продуктите, които ние имаме, за да поддържаме, защото сме решили, че искаме да използваме тази клетъчна храна, искаме да поддържаме нашата хомеостаза в абсолютно тотален баланс. Искаме да даваме най-доброто на нашите близки от себе си, т.е. трябва да сме здрави, ние трябва да се поддържаме. Избора е нашата клетъчна храна. Това е всъщност цената на нашият месечен прием на хомеохраната. Това е. И мисля, че
ще бъде изключително ясно на много хора, които искат да имат точно този начин да разберат кое именно е стартовият капитал. И продължаваме. Какво да направите от тук нататък? Поискайте от човека, който ви покани на тази презентация, линк за безплатна регистрация. И съответно да можете да навлезете. Щом сме тук, ние го направихме. Направете го и вие и получете още преимущества. А това е и част от програмата за пътешествия, която виждате толкова много лидери са посетили различни места, повече от 10 страни по програмата за пътешествия са осъществени и всички лидери имат възможност да се съберат, да се видят в именно тези пътешествия и естествено да се направи обмяна на един уникален, фантастичен опит. Вертера Global, това е форум пътешествие, който ще ви научи как да печелите неправилно големи чекове. Единственото събитие, на което можете да заведете семейството и близките си. Август, това е Вертера World Camp. Соловки е мястото, където се срещат величествени природни пейзажи, богата история и духовна дълбочина. Събитие на края на света, където всеки участник ще се изправи пред голямо предизвикателство и ще стане най-добрата версия на себе си. През октомври Япония, Вертера Around the World, околосветското пътешествие на Вертера започва. Събитие с уникален японски привкус, посветено на рождения ден на президента и период на промоцията, това е март-август 24 година. През ноември Вертера Voyage, основната промоция на годината. Вертера ви очаква на борда за едно незабравимо пътуване, дни изпълнени с нови преживявания и неизчерпаеми източници на вдъхновение. Период на промоцията отново е март-август 24. Имаме 3 нови пакета. Това е месечна програма на Вертера Lab, която също имате възможност да имате като и иновация и да се възползвате от нея. Разбира се, точно за това е необходимо отново да попитате именно човекът, който ви е запознал с компанията, този, който ви е поканял на тази презентация, да може да ви обясни именно как и с какво да стартирате, защото е необходимо да бъде това лично за вас. И нека да разгледаме какво имаме в дни на единната покупка. От 1 до 10 април. Естествено, наясно сме, че днес е 30 и сме края на периода, края на месеца и разбира се, тази акция отдавна е свършила, но аз ще ви кажа какво сте изгубили, ако не сте направили това, което сте можели да направите от 1 до 10 април. И другото пък, това е лошата новина. А хубавата новина е, че от утре, 1 май, вие ще можете да влезете в нов период на дни на единната покупка, но тук очакваме изненадата, какво ще имаме от утре. Както казах, сега мога да ви кажа какво сте имали, ако сте го направили, ако не сте, какво сте изгубили, защото не сте го направили. Така, какво се случваше тук?
от първо до 10 число. За 20 PV, това са нашите лични точки, вие можете да получите 50 UE. Това е кешбек, с който после можете да пазарите вашите продукти на по много специален начин. Отново, за всичко това трябва да поискате абсолютна и точна информация от човекът, който ви е поканил на тази презентация. Другото, което можехте да имате от първо до 10 число в дните на единната покупка, това са, правейки покупка лични точки 40 PV, два бустера по избор, виждате ги, или 120 UE като кешбек. И тук е много важно, защото това правило с звездичките, то ще важи винаги за напред, когато има подобна акция. И аз ви съветвам винаги да четете това, което има като условия, защото е изключително важно. Подаръците са еднократни и не се натрупват. Подаръците могат да се отличават в зависимост от пазарите, именно от държавите, в които се намирате. Както казахме, примерно в Мексико може да е едно, в Китай да е друго, при нас да е в Европа трето, в Русия нали, набора от продукти да бъдат различни. Това вече го определя компанията. Неизразходваният кешбек ще изгори в рамките на 3 месеца, ако не е изразходено от наличността поне едно УЕ. И така, затварям тук дните на единната покупка. Разбрахте какво сте изгубили или какво сте спечелили, ако вече сте направили това, но бъдете внимателни за утре, за настъпването на новият месец, защото, както казах, днес се закрива старият и наистина всичко тече в много силна еуфория и емоция, защото всички искат да завършат месеца просто уникално. Така че бъдете готови за супер старт утре от първо число. Така също, акция за нови партньори бърз старт. Не знам дали ще я има през май, но това беше до днес, до 30 април. Има още няколко часа. Всеки, който има възможност да го направи и да закрие това условие, просто е един уникален шанс и възможност да разгърне, да развие своят бизнес. Какво се изисква? Какво се изискваше? Първа точка, първа стъпка. Поръчай и лична активност за 20 точки, за 20 PV през април. Покани двама приятели, например, или двама човека, които искаш ти в своят екип. Трета стъпка. Помогни им да направят лична активност 20 точки в рамките на 5 дни от датата на поръчката. И четвърто, получи своят кешбек 120 УЕ веднага след изпълнение на условията. И отново, имаме две звездички, които е важно да разгледаме. За нов се смята клиент или партньор, който няма нито една покупка с точки до този момент. И другото условие е неизразходваният, т.е. не е условие, а важност, неизразходваният кешбек ще изгори и тук в рамките на 3 месеца от момента на начисляване, ако не е изхарчено поне едно УЕ. И какво мога да ви кажа, освен с широко отворени ръце и истинско желание да започнете, да стартирате вашият бизнес в огромният бизнес на Вертера. Но изключително важно е къде ще стартирате. А тук е най-добре, защото да се присъедините към най-успешният екип
за Европа, аз бих казала, че е чест наистина да бъдете част от един такъв екип. Това е екипът NN. Ние бързо се развиваме. И както казах, това са факти. Най-добрият в Европа. Другото, което е, че при нас е весело, умеем да се забавляваме. А, благодарение на изградените вече инструменти, за които вече говорих, работим с лекота и удоволствие. Но аз говорих за една част от инструментите, които всъщност са дадени от компанията. Но този екип, най-добрият в Европа, екип НН, има свои собствени работни групи, работни инструменти, които работеща система НН, която води наистина хората много бързо, следвайки стъпка по стъпка тази система, да могат да изминат пътя много по-леко, защото вече този път е оттъпкан, и да вземат по най-бързия начин, най-синтезирано това, което им е необходимо, за да се разгърнат, за да направят най-доброто от себе си. Ето за това ви го препоръчвам. И отново, какво да направите? Поискайте от човека, който ви покани на тази презентация, линк за безплатна регистрация и не просто го поискайте, а го използвайте и направете това, което е най-бързото, най-лекото, за да можете да достигнете по най-бързият начин до вашите резултати. Кой ще ви помогне за това? Точно човекът, който ви е поканял на тази презентация, който ви е дал входът, за да направите вашата регистрация в компания Вертера. Така че използвайте го този човек и максимално изисквайте от него информацията, за да ви поведе напред. Какво да ви кажа друго, освен успех? Човек получава точно толкова, колкото си позволи да има. Аз съм благодарна на тези от вас, които отделиха от времето си, за да останат от началото до края на тази презентация, и съм абсолютно убедена, че може да бъде в полза поне на един човек. Желая ви успех! Благодаря отново!